Шалом, възлюбен на Господа. Днеска, преди малко, когато четах Божието Слово, това не ми е идвало преди, но не знам, изведнъж ми дойде така, че и аз да кача видеа в YouTube. Не ми е идвало преди това. Наистина ви казвам, не ми е идвало преди това, не се сещам. И така, вярвам, че Святия Дух ще говори. Нищо от мен, всичко от Святия Дух. Амин. Значи искам да отворим Евреи 9 глава от 11 до 15 стих. Значи тук се казва: но понеже Христос дойде като първосвещеник на бъдещите добрини, той влезе през по-голямата и по-съвършена скиния, не с ръка направена, т.е. не от настоящото творение, и не с кръвта на кози и телци, но със собствената си кръв. Влезе веднъж завинаги в светилището и придоби за нас вечно изкупление. Защото ако кръвта от козли и от телци и пепелта от телица, с които се поръсваха осквернените, освещава за очистенето на тялото, то колко повече кръвта на Христа, който чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога, ще очисти съвестта ви от мъртви дела за да служите на живия Бог. Затова той е посредник на Нов Завет. Така че чрез смъртта за изкупване от престъпленията, извършени при първия завет, призваните да получат обещаното вечно наследство. Значи, виждате, че Христос веднъж за винаги, тук се казва, че той чрез неговата кръв, чрез кръвта си Исус, ни изкупи вечно. В 14 стих казва: колко повече кръвта на Христа, който чрез вечния дух пренесе себе си без недостатък на Бога, ще очисти съвестта от мъртви дела за да служите на живия Бог. Значи, кръвта от кози и телци премахваха греховете на старозаветните хора за една година, не вечно. Колко повече кръвта на Христос, която е кръв, която без петно, без бръчка, без недостатък, ще очисти съвестта ни от греха. Значи, нашата съвест е поръсена с кръвта на Исус и съвестта ни, съзнанието ни вече не е за греха, защото ние не сме грешни. Чрез кръвта на агнето Йешуа сме праведни за винаги, сме святи за винаги. Ние вече не сме под закон, ние не сме в Стария Завет, а сме в Новия Завет и сме под благодат. Незаслужено получаваме това. Значи тук искам да ви кажа, че Христос ни оправда, ни очисти веднъж за винаги чрез кръвта си и съзнанието ни, съвестта ни не е вече за греха. Не е вече аз съм грешен, аз съм недостоен, не. Ти си праведен, ти си свят и си благословен, защото кръвта на агнето Йешуа те оправда веднъж за винаги и съвестта ти е за Христос, а не за греха. Както в 1 Йоан 4,17 казва, че както е Той, такива сме и ние в този свят. Щом както е Той, такива сме и ние в този свят, да се фокусираме към Него и към Неговата любов към нас. Амин. Сега, в Евреи 9 глава, 22 стих се казва: а според закона почти всичко с кръв се очиства и без проливането на кръв няма опрощение. Вижте, без проливането на кръв няма опрощение. Затова старозаветните хора чрез кръвта на кози и телци поръсваха, както в 19 стих на Евреи 9 глава казва, че защото след като Моисей изговори всяка заповед от закона пред целия народ, взе кръвта на телците и на козите с вода и червена вълна и Исоп да потърси самата книга и целия народ, казвайки: това е кръвта на завета, който ви заповяда Бог. Вижте, той поръса целия народ и книгата даже.
спора с кръвта на тези козли, защото без пролена кръв няма прощение. Но, за съжаление, кръвта на телци и козли вечно не изкупваха хората, вечно не ги оправдаваха. Те трябваха всяка година да принасят жертви пред свещеника. Но Христос веднъж за винаги ни оправда и ни очисти. И Татко заради Него вече не помни греховете ни. Значи в Евреи 9 глава 28 стих се казва: така и Христос, като беше пренесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с греха, за спасението на тези, които го очакват. Значи, вижте, Христос беше пренесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, за моите грехове, за твоите грехове, и ще се яви втори път. Ама, как ще се яви? Няма да има вече работа с греха. Няма да има. А за спасение на онези, които го очакват. За нас. Защото той веднъж за винаги свърши, направи, той ни оправда, той ни очисти чрез кръвта си и вече няма да има работа с греха. А ще дойде втори път заради нас, за спасението на онези, които го очакват. Значи в Евреи 10 глава 1 и 2 стих. Защото законът, като съдържа в себе си само сянка на бъдещите добрини, а не самия образ на нещата, никога не може с едни същи жертви, пренасяни непрестанно всяка година, да направи съвършени онези, които пристъпват да жертват. Иначе те биха престанали да ги пренасят, защото жертвоприносителите, веднъж очистени, не биха имали вече никакво съзнание за грехове. Ето тук го каза предално ясно, че всяка година, непрестанно всяка година, са пренасяли жертви. Но тия жертви не са ги правили съвършени. И ако бяха направили тия жертви съвършени старозаветните хора, те нямаха да имат никакво съзнание за греха. Но те имаха съзнание за греха, защото кръвта на телци и козли само им очистваше за една година тялото, не духа, истинското аз. Само тялото за една година. И те всяка година трябваше да принасят, но не ги очистваше вечно. Вече не ги очистваше, защото толкова беше ги очиствали вечно, те нямаше да имат съзнание за греха. И те, ако бяха го разбрали, разбира се. Значи в Евреи 4 глава 5 стих се казва: защото не е възможно от кръв, от юнци и от телци да отмахне грехове. Затова Христос, като влиза в света, казва: жертва и принос не си поискал, но приготвил си ми тяло. Значи, чрез Христовото тяло, веднъж за винаги ние сме очистени, оправдани, защото на Него дойде наказание да докараш нашия мир. На Него дойдаха нашите проклятия, болести, бедност, греха падна върху Него. За да сега ние да сме Божията праведност в Христос. За да сега ние да сме богати, духовно, материално, физическо, ние сме благословени. Защото Христос стана беден, за да бъдем ние богати. В паричие, в мъдрост, в знание, в любов, в радост, в щедрост. Ние сме богати в тези неща. Защото Христос стана беден, за да бъдем ние богати. Амен. Значи да отидем в Евреи 10 глава 16-18 стих. Ето завета, който ще изключа с тях след онези дни, казва Господ. Ще положа законите си в сърцата им и ще ги напиша в умовете им. И прибавя: и греховете им и беззаконията им няма да помня вече. А където има прощение за тези неща, там вече няма принос за грях. Значи Бог го беше казал в Стария Завет, че ще изключи с нас завет, ще положи законите си в сърцата ни и ще ги напиша в умовете им.
и греховете им и беззаконите им няма да помня вече. Защото където има прощение за тези неща, там вече няма принос за грях. Значи, вижте, брати и сестри, Бог не иска да се чувстваме грешни. Бог не иска да се чувстваме недостойни, да се виждаме такива, не иска. Той иска изцяло да се фокусираме към Христос и към Неговото завършено дело. Защото Той веднъж завинаги, като принесе своето си тяло, ни оправда и ни очисти чрез кръвта си. И Татко не иска да имаме съзнание вече за греха, а иска да имаме съзнание за Христос и за Неговата пролята кръв, който чрез Неговата кръв ни е простено. Веднъж за винаги. Веднъж за винаги ни е простено. Не както Стария Завет от кръвта от телци и кози. Те не ги очистваше вечно. Само за една година и то тялото. Но кръвта на Исус веднъж за винаги се проля и ни скупи от греха веднъж за винаги. И Бог вече написа в умовете ни закона и положи в сърцата ни. И той е в сърцата ни закона вече. И както Божието Слово казва, че любовта изпълнява закона, и пак Божието Слово казва, че Святият Дух е излян в сърцата ни чрез любовта. Значи и любовта е дана в сърцата ни. Значи любовта е дана чрез дадения нам Святия Дух в сърцата ни. И както казва, любовта изпълнява закона и закона е в сърцето ни, значи ние без никакви усилия, само чрез вяра в това, което Христос извърши, само чрез вяра и изповед, ние ще произвеждаме тия добри плодове. Не чрез усилия. Цялата слава е за Господ, не е за нас. Не цялата слава е за Господ и малко за нас. Не, цялата слава е за нас. Щом цялата слава е за Бог, остави Бог да се върши работата. Значи Божието Слово казва, че ние сме съработници с Христос. Значи ние имаме част и Бог има част. Значи нашата част е да говорим, нашата част е да декларираме, да вярваме, както апостол Павел каза, повярвах, за това говори, и Божията част е да го направи. Аз насадих, Аполос напои, и кой прави да расте? Ти ли? Иван ли? Драган ли? Бог прави да расте. Значи, щом Бог прави да расте, ти сей. Ти сей винаги живот, защото устата на праведния изрича живот. Устата на праведния е извор на живот. Така ти вярваш, че си праведен в Христос. Щом си праведен в Христос, от устата ти да не излиза смърт. И какво е смърт? Греха. И какво е греха? Винаги да се чувстваш, че си грешен и да го изповядваш. Аз съм грешен, аз съм недостоен, аз съм болен, аз ще се разболея, какво ще ям утре, какво ще правя после. Това е смърт, който е от устата ни. Но Бог казва, не се облягай на своя разум, а уповай на Господа и Той ще оправя пътеките ти. Бог не иска да родим при Него и да искаме прошка от греховете му. Боже, прости ми, че днеска направих този грех. Не. Тук Божие Слово казва, че веднъж за винаги чрез кръвта на агнето ни е простено. Веднъж за винаги вече Христос няма работа с греха. И ние бяхме заедно умрели с Христос и възкръснали с Него и седим отдясно на Отец в Христос. Духовно. Значи, ние сме дух. И както казва Божието Слово, Бог е дух и онези, които му се поканят, трябва да се поканят с дух и истина. С духа се покани, с истина се покани пред Бог. Духът си праведен, духът си свят, духът си благословен. Не идвай пред Татко да го молиш да ти прости, ама благодари, че вече ти е простено. Значи много брати и сестри взимат този стих от 1 Йоан 1.9. Ако изповядаш греховете си, Бог е неправеден, ти прости всичките грехове. Но това не се отнася
за вярващите. Защото ние веднъж завинаги, когато повярвахме в Христос, ни е простено. Това се отнася за невярващите. Откъде ли го разбирам? В първи 1.9 каза, че ако изповядаш греховете, Бог е верен да прости всичките грехове. И в 1 Йоан 2 глава се казва, че така нарича Йоан нас. Дечица мои, халелуя, това ви пиша да не съгрешите, но ако съгреши някой, имате ходатай пред Отца. И какво е ходатай? Ходатай е това защитник. Той не защитава. Например, ще ви дам един пример. Например, ние грешим. Само с една мисъл може да грешим, нали? Значи, татко не вижда този грех в нас, а вижда Христос в нас. Значи, когато сгрешим, Христос ида пред Отца и каза, аз платих за него. Той е мой. Аз пролях кръвта за него. И татко тогава вижда Христос в нас. Вижда, че сме праведни, святи в него. И нищо не ни прави. Защото цялото Божие наказание падна върху Исус. Това наказание, което ние заслужавахме, падна върху Исус, за да сега ние да стоим свободно пред Божието присъствие и да искаме от Татко. И Той е щедър да ни даде. Халелуя! В 17 стих на Евреи 10 глава го казва, и греховете им и беззаконите им няма да помня вече. Щом Бог не помни греховете ти, ти защо ги помниш? Щом Бог не помни какво правиш, щом Бог не гледа какво ти правиш, ти защо гледаш? Създателят на Вселената, това е Татко, не гледа греховете ти, не помни вече греховете ти, защото кръвта на Исус те очисти от всеки грях, от миналите, сегашните и бъдещите грехове. Кръвта на Исус те оправда веднъж за винаги. Вау! Това е любов. И Бог не помни вече греховете ти. Бог не помни греховете ти, а ти като сгрешиш в нещо, идваш пред Него и кажеш, Боже, прости ми. Той вече не помни греховете ти, ти пак отиваш и му казваш, той вече не помни греховете ти. А вместо това, отиди пред Него. Да, кажи, Боже, да, сгреших, но ти благодаря, че Христос пое този мой грях там на кръста, че проля кръвта за този мой грях. И това е съзнание, да има съзнанието за Христос, за Неговата любов към теб, защото Той веднъж завинаги не оправда, Той веднъж завинаги не очисти. И Татко заради Христовата жертва там на кръста вече не помни греховете ни. Значи вижте, Божието Слово казва, че в Евреи 10 глава 38 стих, а който е праведен пред мене, ще живее чрез вяра, но ако се дръпне назад, няма да благоли в него душата ми. Ние обаче не сме от онези, в 39 стих, ние обаче не сме от онези, които се дръпват назад и се богуват, а от тези, които вярват и душата им се спасява. Значи Бог казва, че тези, които са праведни пред мене, ще живеят чрез вяра. Виж, ние сме праведни пред Бог и живеем чрез вяра в това, което Христос извърши там на кръста. Не виждаме в естествено, че сме праведни. Виждаме нашите недостатъци. Да, но това е вярата. 11 глава на Евреи. А вярата е даване на твърда увереност в неща, за които се надяваме. Убеденост в неща, които не се виждат. Значи ние не виждаме, че сме праведни. Ние не виждаме, че сме святи. Но вярваме, че както е Христос, такива сме ние в този свят. Вярваме първо в това. Имаме съзнанието за това, че сме като Христос, праведни, святи и добри. Вярваме го и го изповядваме. И Святия Дух вече Бог прави да расте. Затова да се починем. Да се починем в Божията любов към нас.
Защото който влиза в почивката на Бог, той си отпочинал своите тела, той си отпочинал своя си труд. Защото ние се почиваме и се фокусираме към Христос. Може да ми кажеш, значи ти казваш сега, аз всичко мога да направя, защо ми е простено. Не, ти ако разбереш, че наистина ти е простено, ти няма да грешиш, братко. Защото ти си разбрал Божията любов. Защото Божията любов ни дава силата да не съгрешаваме. Ще ви дам един пример. Например, ти си разбрал, аз съм сигурен, че ти си разбрал любовта на майка си или на баща си. Разбрал си колко много те обичат. И на твоя даже ум не идва, нали, да отидеш и да съгрешиш против тях. Да отидеш, например, и да ги удариш. Не ти идва, защото си разбрал колко много те обичат. Защото си разбрал, че те са се грижили за теб толкова години. Нали? И така е също с Бог. Ти когато разбереш колко много си обичан от татко, когато разбереш, че на теб веднъж завинаги ти е простено, на теб даже на ума няма да дойде да се грешиш пред Бога. Да, на ума може да дойде, но ти няма да го направиш. Ти няма да се фокусираш върху това, което казва тяло на ума ти. Но ти ще бъдеш фокусиран към Христос, защото заради Него, заради Неговата жертва там на кръста, ти е простено веднъж за винаги. Насърчавам те днес. Стой твърдо в Христос. Бори се в добрата битка на вярата. Дори да дадат бурите, дори да дадат проблемите в живота, дори да има хора, които те са наранили, не се фокусирай върху техните думи, а се фокусирай на твоят Спасител Исус Христос, който веднъж завинаги те оправда и те очисти. И вече не помни греховете ти. Не помни. Няма никакво осъждане за теб. Не приемай осъждане. Защото в Римлян 8:1 казва, че и така няма никакво осъждане за тези, които са в Христос. Ние сме в Христос. Ние сме скрити в Христос. И няма никакво осъждане за нас. Ние сме праведни, ние сме святи, ние сме благословени, ти стоиш твърдо в вярата. И аз съм сигурен, че ти ако така направиш, ще видиш промяната в твоя живот. Халелуя! Винаги благодарете, каза Бог. Радвайте се, винаги благодарете. Защо да благодарим? Защото Той плати висока цена там на кръста. Ще ви дам едно свидетелство и ще свърша с това свидетелство. Значи, една вечер, по-точно, аз споделях с Бог, но имах болки в кръста. Мускулна треска. И аз какво направих? Не го молих да ме изцели. И затворих очите, си хванах кръста и казах: Господи, благодаря ти, че съм изцелен в кръстовите рани. Братя и сестри, когато станах, слава на Бога, тая болка беше отишла. Много малко имаше. Много малко. Не видях промената. И наистина има много голяма сила благодарността. Винаги благодари, че си. Винаги благодари, ти си Божията праведност в Христос. Защото чрез кръвта на агнето Йешуа ти е простено. Чрез кръвта на агнето Йешуа ти си праведен, свят и благословен. Не ходи с естествените си очи, а ходи с духовните си очи. И когато го правиш това, когато говориш чрез духа, ти ще видиш промяната в твоя живот. Благославям те, братко и сестро. Обичам те. И вярвам, че това, което сега Дух те говори днес чрез мен, ще промени гледната ти точка. Вече няма да мислиш както преди мислеше. Вече няма да мислиш за греха. Няма да имаш съзнанието за греха. Съвестта няма да е за греха. Защото кръвта на агнето Йешуа веднъж завинаги те оправда, веднъж завинаги те очисти и вече няма
наистина работа с греха, затова се почивай в това, което Христос направи. И не се безпокой, не се бой, защото Бог е с теб. Халелуя! Татко е уникален, амин. Шалом, брати и сестри, възлюбени сте, не го забравяйте. Халелуя, амин.